България е на 10-то място по смъртност от COVID-19 в Европейския съюз и на втора по заболеваемост на Балканите. Имаме нарастване на заразените с новия коронавирус лица, се отчита във всички възрасти, като с най-голяма заболяемост са лицата в активна възраст между 20 до 60 години. Шумен пред криза за лечение на COVID-пациенти, недостиг на лекари, няма и места в болниците. Нападение с нож в църква във френския град Ница. Трима души са убити, няколко са ранените. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. За трети пореден ден България регистрира над 2000 заразени с коронавирус. 50% ръст на смъртността в сравнение с миналата седмица, ръст на хоспитализациите и на заразените. Увеличават се и червените области в страната. Тревожните данни и тенденции бяха отчетени от Здравното министерство. Брифингът се проведе в Министерския съвет. Оттам с още акценти включваме репортера ни Майя Димитрова. Добър ден! Здравейте, няма добри новини днес. С една трета е нараснал броят на приетите в болница в сравнение с миналата седмица, а 7% от тях са в интензивни отделения, което е повече от обичайното. Всичко показва, че тепърва броят на случаите стремително ще се увеличава. Резултат от това – препълнени болници и повече сигнали за проблем при прием в болниците, това отчитат от Здравното министерство. Обмисля се контактните лица да бъдат уведомявани с SMS, че се поставят под карантина, тъй като капацитетът на здравните инспекции вече не е достатъчен. Обсъжда се също така бързите антигенни тестове да бъдат използвани за окончателна диагноза на COVID-19, тъй като лабораториите все повече се затрудняват да обработят PCR тестовете в срок. Но повече в репортажа на Алёша Шаламанов. Последните дни заболеваемостта у нас е рекордна. Над 220 на 100 хиляди и с 102% нарастване на седмичния брой заразени спрямо предходната седмица. Нивата на имунитет срещу коронавируса сред населението в държавите от Европейския съюз и Англия са по-малко от 15%. Все още ни прави далече от колективния имунитет. Страната ни е втора на Балканите и 21-а в Европейския съюз по ръст на заболеваемостта. Най-големият дял заразени вече са хората между 20 и 60 години. В момента случаите са толкова много, че ако широко не се възприемат бързите антигенни тестове, ще стане изоставане. Хората са уморени, техниката не издържа, защото денонощна работа, знаете ли какво е от март месец, от 8 март. Бързите антигенни тестове са по-евтини и могат да се използват масово в спешна помощ, болници, трудови колективи и училища. Чувствителността на този метод, ако човек заразява, то този тест антигенен хваща. В болница в момента са над 2300 души, а капацитетът на лечебните заведения постепенно се изчерпва. Последните няколко дена се вижда, че нараства с 10% новите разкрити случаи. Се очаква в следващите 7 до 10 дни броя на хоспитализираните да нарасне до 4000. В Пирогов се разкриват още две COVID отделения с общо 60 легла. Не е изключено, ако ситуацията продължи да се влошава, да бъдат въведени и нови мерки. На този етап обаче не се предвижда всички ученици да преминат на дистанционно обучение. Най-лесно е да ги затворим училище и да жертваме правото на образование, защото няма днешна видима икономическа загуба. Според Вълчев, решения за преминаване на дистанционно обучение трябва да се вземат на локално ниво. Заради усложнената обстановка в София, министърът е разрешил на общо 15 училища да преминат изцяло на онлайн обучение. Последните данни за разпространение на заразата показват, че новите случаи са 2760 за последното денонощие. Това е почти 28% от направените 9946 теста. 162 души са в интензивни сектори, излекуваните са 216. В печалната статистика са добавени още 36 души.
А от полунощ влязоха в сила новите по-строги мерки за борба с коронавируса. Затварят се нощните заведения в страната. Гимназисти и студенти вече ще се обучават дистанционно. Освен това, до 30 души могат да присъстват на обществени мероприятия, семинари, изложения. Културните събития, кино, театър и концерти ще се провеждат при заетост до 30%. В търговски и обществени сгради на 3 квадратни метра площ вече ще може да има само един човек. В училищата се прекратяват и извънкласните дейности и екскурзии, но остават занималните при спазване на отстояние между децата. Строги мерки срещу разпространението на COVID-19 и по пазарите. В цялата страна започват масови проверки за спазването на противоепидемичните мерки от търговци и клиенти. И водещата международна новина днес. Нападение с нож във френския град Ница, по всяка вероятност терористично нападение. 3 души са убити, няколко са ранените. Извършителят е заловен от полицията. Нападението е станало в района на църквата Света Богородица в центъра на Средиземноморския град. Според свидетели има обезглавена жена. Арестуваният е викал Аллах Акбар или Бог е велик и след задържането си. Вътрешният министър на Франция Жералд Дерманен свика кризисна среща в министерството. Атаката става на фона на антифренски протести в мюсюлмански страни, след като Париж защити правото си да показва карикатури на пророка Мохамед. Единствено службата на европейския прокурор ще упражнява надзор, ще ръководи и наблюдава всяко разследване и наказателно преследване, което ще предприемат европейските делегирани прокурори в държавите членки на Европейския съюз. Това предвиждат приетите от Народното събрание на първо четене промени в наказателно-процесуалния кодекс. С промените се гарантира тяхната независимост от надзора на главния прокурор. Процедурата за избор на европейски делегирани прокурори скара управляващи и опозиция. С повече подробности от Народното събрание включваме Николай Минков. Добър ден! Добър ден! Напрежението в пленарната зала рязко ескалира, след като от опозицията обвиниха управляващите, че никъде в предложените текстове не става ясно по какъв критерий ще бъдат избирани бъдещите еврообвинители. Също така не е посочен какъв ще бъде техния брой, двама или повече. Освен това не става ясно кога и при какви условия те ще бъдат отзовавани. Освен това, от БСП поискаха изборът да се извършва от пленума на Висшия съдебен съвет, а не така както е заложено в предложените текстове от прокурорската колегия и попитаха защо трябва номинациите да се правят само от средите на прокурорите, а не и от колегиите на съдиите и следователите. Управляващите не приеха отправените критики, постепенно дебатът се превърна в политически. Вижте подробностите. Кой е един от най-големите проблеми на България по време на управлението на ГЕРБ? Корупцията. Изключително важно е кой ще представлява България в Европейската прокуратура. Но още по-важно е как ще бъдат избрани тези хора. Това е не само юридически въпрос. Прозрачният избор на честни и независими хора, смели да разследват всичко до край, е стъпка към възстановяване на доверието и към укрепване на държавността. Уважаема госпожо председател, искам да ви помоля, когато става дума за корупция, да не давате дума на депутати от партията, която е под най-голям начин и повод е свързвана с корупцията, с ограбването на българския народ, с фалиращите банки, с липсата на възможност хората да получават достойни пенсии. И най-вече, ако за тези неща говори и лидера на тази партия... Госпожо Нинова, вземам реплика по повод първата част на вашето изказване за доверието към управляващите. И съм длъжна да ви припомня времето, когато заради корупция и заради нарушени процедури по обществени поръчки се спираха средствата от европейските фондове за България. Трябва да отчетете кога европейските ни партньори имат доверие в България. Когато управлява ГЕРБ и Борисов. По-рано днес Народното събрание задължи частните болници да провеждат обществени поръчки, когато те се финансират от държавата, през общините или от Националната здравноосигурителна каса с промени в Закона за обществените поръчки.
Благодаря ти за тази информация, Николай Минков, с новините от Народното събрание. Отново на COVID тема сега. Разкриха COVID отделение в комплексния онкологичен център в Шумен, но то е с ограничен капацитет. Има голяма опасност да се смесят потоците от пациенти с коронавирус и онкоболните. Проблем е и липсата на медици, с които да се покрие нарастващата лечебна дейност. Още за ситуацията в Шумен ще разберем сега от репортера ни Здравка Русева. Добър ден! Добър ден от Шумен. Намирам се пред сградата, в която са приети вече първите пациенти, които ще се лекуват от специалистите от комплексния онкологичен център. Шумен обаче наистина е вече пред криза за лечение на пациенти с COVID-19, защото лекарите са на предела на силите си, тъй като пациентите постоянно се увеличават. Проблем е и липсата на капацитет за разкриване на нови COVID-легла. Знаете, че в болницата в Велики Преслав отказа да приема пациенти с COVID-19, но още за проблемите в Шумен нека да видим в следващия репортаж. COVID-отделението се намира в сградата на Центъра за палиативни грижи към онкоболницата. Там са настанени вече пациентите, които бяха върнати от болницата във Велики Преслав. Лекарите там отказаха да ги лекуват, защото повечето са пенсионери, а и с други специалности. Риска от смесване на потоците, това е използване на обща апаратура, примерно през сканиране на болните. Скенера е един. Тук няма самостоятелен скенер. Направили сме всичко възможно, но така или иначе известно сместване може да се получи. Според доктор Арнолдов, разкриването на COVID-отделение противоречи на закона. Разрешителното ни е за дейността онкология и тесните специалности, свързани с онкологията. При нас няма никакви инфекционисти, нямаме хора с пулмология, които да се занимават с белодробните проблеми. Единственият човек, когото можехме да ползваме, е колега, който е със специалност вътрешни болести и той е почти на пенсионна възраст, което не е много благоприятно. Дори и новото отделение и включването на лекари от други лечебни заведения не може да реши проблемът, защото пациентите нарастват. Лекари също се разболяват. Тъй като там вероятно са 20 легла се разкриват в онкоцентъра, които до момента са почти пълни, може би останаха 3-4 свободни легла. При нас просто ситуацията е много динамична. Всичко се променя за минути и часове. Линейките транспортират непрекъснато пациенти, съмнителни и някои с доказани PCR-тестове. Наистина вече се чувстваме на предела на възможностите. Възможностите за лечение на коронавирус пред изчерпване смятат лекарите. Опашка от чакащи за направление за безплатни PCR-тестове имаше и тази сутрин пред сградата на РЗИ в Благоевград. Направленията се издават между 9 и 10.30 сутрин, но хора от цялата област отиват поне час по-рано, за да си запазят ред. На опашката днес имаше хора с симптоми на коронавирус, както и такива, които са имали контакт с заразени. От РЗИ казаха, че няма лимит на броя на направленията. От началото на седмицата на ден се издават между 100 и 120 бланки. Направлението важи за всички лаборатории в рамките на един месец след издаването му. Благоевградска област отново се нарежда на трето място по брой заразени с COVID-19. 160 души за последното денонощие. Не трябва да се трупват толкова много хора, както казват, но какво да се прави? Тук поне имаше 40 човека. Принципно трябва да са по един през два метра там некъде. Нали, казаха. И то малко по-вредно става така. Ако има някой болен, тук всички горе-долу могат да се заразят. И мисля, че ако стане още по-студено, не знам тия всички хора къде ще са. Честно казано. Аз съм с симптоми за коронавирус. От два дни, но обаче аз не съм си отишла на лекар. А защо не отидохте на лекар? Защото първо мислех, че кашлицата е по-лека, но виждам, че втори ден не отминава. От днес учениците от 8 до 12 клас преминават на дистанционно обучение. Според заповедта на здравния министър, онлайн обучението в страната ще бъде за срок от 2 седмици. Още по темата сега от Благоевград включваме Станислава Христова. Добър ден! Добър ден! Около 260 000 са учениците, които следващите 14 дни ще се обучават дистанционно. Това са около 1/3 от всички ученици в страната.
а причината е ясна – разпространяващата се зараза от коронавируса и нарастващия брой заразени учители и ученици. Към днешна дата в област Благоевград 61 са учителите и 732 са учениците, които са поставени под карантина заради коронавируса, а заради растящия брой заразени учители и за да се избегне проблема с липсата на кадри в системата на образованието, който може да бъде породен заради коронавируса, към Министерство на образованието вече работи информационна база за регистриране на безработни учители и студенти. Всички безработни педагози могат да се регистрират в регионалните управления на образованието в така наречената банк кадри и оттам да бъдат наети в училищата, където има много заразени учители. Дали вече има наети такива учители, предлагам да видим в следващия репортаж. Природо-математическата гимназия в Благоевград в момента от работа отсъстват 6 учители. 3 са под карантина заради коронавируса, а останалите са в болнични заради други заболявания. Тези учители, които отсъстват, е направено заместване. Благодарение на банка кадри, която е обявена в регионалното управление на образованието, аз успях без проблем да намеря заместващи учители на моите отсъстващи. Учебният процес не се прекрати в тези паралелки. На фона на пандемията, така каквато е факт и за нашата страна, безспорно е, че в определени случаи, в определени моменти имаме недостиг на кадри и логично е да търсещите работа отново ще кажат да се идентифицират, а пък в същото време и работодателите, такива каквито са директорите на училище, да наемат хора, които търсят работа. От днес в училището дистанционно се обучават всички ученици от 8 до 12 клас. Присъствено пък продължават часовете си 5, 6 и 7 клас. Направена е и организация, за да няма припокриване на часовете при малките и при по-големите ученици, на които преподават едни и същи учители. Организацията на учебното време се промени за децата от прогимназиалния етап. Те ще учат от 8 часа сутринта, вместо от 2 след обяд, защото 20 преподаватели от гимназията преподават и в гимназиален, и в прогимназиален. 13 000 ученици от Благоевградска област от днес се обучават дистанционно. Почти всички имат устройства за достъп до електронна среда, казаха от Регионалното управление на образованието. Лидерите на държавите от Европейския съюз ще обсъждат тази вечер в неформална видеоконферентна среща общите мерки за справяне с пандемията от COVID-19. Акценти в разговорите ще бъдат тестовете, приложения за проследяване на контакти и ваксините. Премиерът Бойко Борисов също ще участва в виртуалната среща. Европейската комисия съобщи вчера, че отпуска допълнително 100 милиона евро за осигуряването на бързи тестове за антигени. Така ще се увеличи капацитетът на тестване във всички държави членки. Очаква се европейските лидери да обсъдят и взаимното признаване на тестовете в рамките на целия Европейски съюз, както и развитието на мобилни приложения за проследяване и предупреждение. Брюксел очаква от държавите да разработят и критерии за ваксиниране, които ще се прилагат след като бъде създадена ваксина срещу COVID-19. Европейската комисия предложи директива за минималната работна заплата във всички страни от Европейския съюз. Целта е създаването на правна рамка, която гарантира достъп до минимално възнаграждение за всички граждани на Съюза. В условията на COVID-епидемията не трябва да се намаляват или замразяват минималните заплати, особено в тези сектори на икономиката, които са на предна линия и са пряко свързани с управлението на кризата. Това каза в специално интервю за БНТ еврокомисаря по работни места и социални права Никола Шмидт. Чуйте още. Тази директива се опитва да намали броя на работещите бедни и да осигури едно достойно заплащане на техния труд. Имаме страни, които наистина имат доста ниско ниво на минималната работна заплата в Европейския съюз. Ние искаме да повишим нивото на минималната работна заплата. Какво ще посъветвате България, страната с най-ниска брутна работна заплата в Европейския съюз по данни от януари? Имаме много ниско ниво на колективното договаряне в България и мисля, че тук е много важно да се
увеличи капацитета за колективното договаряне и социалния диалог да бъде подобрен, защото социалните партньори в България трябва да засилят своя, да усилят, да увеличат своя капацитет. Като погледна минималната, нивото на минималната работна заплата в България, тя е 60% от средната работна заплата. Става въпрос въобще за заплащането на труда в България, за нивото на заплатите, на работните заплати в страната, което е изключително решаващо за подобряване на ситуацията. Цялото интервю може да гледате в предаването Светът и ние днес от 16.40 по БНТ1. Водещите европейски икономики, Франция и Германия, отново въвеждат карантина. Мерките са опит да бъде посрещната втората вълна на пандемията. Във Франция, която отчете сериозно увеличение на случаите през последните дни, има недостиг на легла. Сходна е ситуацията в Белгия, а за случващото се в Швеция разказва български лекар на първа линия. Франция отново включи армията в борбата с COVID-19. С военен самолет вчера от Авиньон бяха транспортирани пациенти в болница в Брест на 800 км разстояние. Този вид операции започнаха през пролетта по време на първата вълна на пандемията. Президентът Емануел Макрон обяви втора национална карантина, която влиза в сила от утре. На международните пристанища и летища ще се правят бързи тестове. Никой няма да може да влезе на европейска територия, без да е сигурно, че не е носител на вируса. Германия също въвежда, макар и по-мека от Франция, карантина. От понеделник броят на пациентите в интензивните отделения се удвоил за 2 седмици, съобщават здравните власти. Трудни решения за лекарите в белгийския град Лиеж. Тези от тях, които са позитивни за COVID-19, но нямат симптоми, са призовани да се върнат на работа. Необходими са решения, легла и персонал. Ситуацията в Швеция е спокойна. Броят на болните расте, но не е с темпото от началото на пандемията. Това каза в интервю за Денят започва доктор Красимир Кацарски, който е на първа линия в Швеция. Болниците работят в нормален режим за сега. Няма голямо претоварване на интензивните отделения. В болницата, в звеното, в което работя в момента, има само 2, които се нуждаят от интензивно лечение, но те не са на респиратор. В Швеция носенето на маска не е задължително, но се разчита на спазването на дистанция. Тестовете за коронавируса се правят само при симптоми и по преценка на личния лекар. По-малко от седмица преди изборния ден в Съединените щати, претендентите за Белия дом продължават кампанията си в ключови щати. Темата за расизма, полицейското насилие отново зае централно място в предизборните събития на Доналд Тръмп и Джо Байден. Натоварената програма на Доналд Тръмп предвижда посещението на 10 щата през последната седмица от кампанията. В Аризона Тръмп отново иронизира опонента си заради позицията му спрямо COVID-19. Ако гласувате за Байден, това означава без деца в училищата, без балове и сватби. Няма да има ден на благодарността, Коледа и 4 юли, но иначе ще имате прекрасен живот. Събитията в Филаделфия от последните дни обаче изместиха темата за коронавируса. Там беше наложен вечерен час след сцени на насилие, провокирани от смъртта на чернокож, след сблъсък с полицията. Тръмп осъди размириците, но не пропусна да отбележи, че подобно нещо се случва в щат, управляван от демократите. Опонентът му, Джо Байден, също реагира остро. Той и съпругата му Джил гласуваха предварително в родния град на демократа Уилмингтън. Така двамата се присъединиха към повече от 75 милиона американци, участвали в ранното гласуване. В Делауер Байден коментира събитията в Филаделфия така. Няма никакво извинение за грабежите и насилието, но все пак мисля, че протестите са легитимни и оправдани. Байден се появи изненадващо и в виртуално събитие на Опра Уинфри, което имаше за цел да насърчи чернокожите жени да гласуват. Столичният инспекторат и Изпълнителна агенция Автомобилна администрация са засилени проверки на тежкотоварни автомобили. Проверява се дали камионите са с чиста ходова част, дали не са претоварени и дали имат покривало за товара, който превозват. Проверките са част от мерките за справяне с мръсния въздух в столицата. Столичен инспекторат контролира дали тези тежкотоварни автомобили са с чиста ходова част и дали са с чердиво предпазна мрежа. И ако не са спазили тези изисквания на наредбата,
те бива санкционирани. За физически лица размерът от 100 до 5000 лева, за юридически те подлежат на имуществена санкция, като санкцията от 700 до 20 000 лева. И в края на емисията Секунди за времето в студиото вече е Ева Кикерезова. Добър ден! Здравейте! От началото на валежната обстановка до 11 часа днес най-голямо количество измерено в Ахтопол 21 литра на квадратен метър и в Пловдив около 13 литра на квадратен метър. И в близките часове остава в сила предупреждението за значителни валежи при дружение на места от Грамотевици в Югоизточна България. Код жълто за опасно ветровито е обявен за утре в много райони от страната. Подробности след малко в прогнозата. Ще очакваме, благодаря. Преди това поглед и към времето отвъд океана. Ураганът Зета връхлетя американския щат Луизиана близо до Ню Орлианс. Стихията донесе проливни дъждове и силни ветрове, достигащи до 175 км в час. Хиляди домакинства останаха без електричество. Разпоредена е евакуация на хората от крайбрежните райони. А спортните акценти днес ще разберем сега от Тереза Ставрева. Здравей! Здравей! Денят е четвъртък, нощта на Лига Европа настъпи. Днес ЦСКА и Лудогорец ще изиграят вторите си мачове от груповата фаза на турнира. Дали ЦСКА ще успее да запише победа над италианският Гранд Рома, предстои да разберем. Двубоят на стадио Олимпико ще бъде пряко предаван по БНТ 1 от 22 часа, а половин час по-рано започва и студиото, посветено на Лига Европа, така че не ги пропускайте. Малко по-рано днес, пък от 19 часа и 50 5 минути ще излезе Лудогорец, който гостува на австрийският тим ЛАСК. Благодаря. Така се разделяме. Още новини четете на сайта на Българската национална телевизия. От екипа ни приятен и спокоен ден. Довиждане!